За тебе вдигам вертолета, за тебе всичко си ти. За тебе бачкам, ще те смачкам. За тебе всичко си ти. Виж, Буре, защо не звъниш? Защо мръти не звъниш? Бурето! Марияната! Диджей с диджей Марияната! И с диджей Бурето! И с диджо! Вижте я! Мъска пестисто, истинско! Дай му се нещо! Истинско! Ако те фана не мога да те поса! Толкова си куста, секси леди, сладка леди! Аз ти трябва с мен по-рейди! Чао с диджей! Диджей! Фики. Сега, новия талант Тони Старадов. Ще ви направя нов кючек от Тони Старадов. Как беше? Ще забравих малко песента. Извинете, аз съм от Лондон, дойдох чак за тук. Да ви правя тези песен. Извинете, си цели за тия хората. За хората, за нашето пиене, за уискито. Сега... За наргилето. Сега ще ви направя нов ключек с Тони Сарадов. Най-новата песен, кога ще я направя тук, ама малко измислена. За тия бържито, за тия фикито, за тебе бачкам, ще те мачкам, за тебе сивиото рито, много е богато. Нашето първенство за голямо се прави от уиски, ранка. Всичко е пари, а ти не се продаде за тия. Друга беше ти. Чао с диджей. Земи. Антонито, Калиброто, Бурето, Марияната, Работа. Марцито. Акале, цигнеске. Марци. Апривари, да денгоро. Марцин. Тефиела, Савен Марема. Саре, Марцинго. Яма, намо, аканагаски. Кяка кючеки. Я, арас, ямо,